5 от най-големите криптогрешки, които може да ви струват скъпо, а може би ги правите дори и сега. Здравейте и добре дошли на нашия канал! Днес ще разгледаме някои от най-често срещаните грешки, които инвеститорите правят, и това са грешки, които могат да ви струват скъпо. Първата голяма грешка, която инвеститорите правят, е да не направят своето проучване преди да инвестират. Разбираме, лесно е да се подадете на вълненията на хората или това, което ви казват. Особено ако, да речем, вашия приятел Георги ви казва как изкарва купища пари от този алткоин, който е гарантиран да умножи своята стойност до 100 или нещо такова. Но не попадайте в този капан, не си залагайте парите и сигурността на нещо, което не сте проучили сами за себе си. Отделете време да си направите едно хубаво проучване. Научете за борсите, за това как да съхранявате вашите криптовалути безопасно, за вашите данъчни задължения и определено за самите проекти, свързани с криптовалутите. Звучи очевидно, но отново и отново хората не правят своето проучване, не се интересуват достатъчно, а искат само да изкарват някакви бързи пари. Ще направим отделно видео скоро, в което разглеждаме различните криптопроекти и някои от техните характеристики, но нека сега да споменем някои основни неща, които трябва да включите във вашето проучване. Когато става въпрос за проучване на проекти, има две ключови неща, които трябва да направите. Първото, дали този проект всъщност е легитимен, и второто, какво е разпределението на токените. За да направите това, препоръчваме да започнете като проверите монетата или токена в платформи като CoinMarketCap и CoinGecko. И прегледайте данните там, като обръщате особено внимание на две неща. На ценовата динамика и на търговския обем. Търговския обем трябва да е значителен. Трябва да се уверите, че хората действително купуват и продават тази монета и че тя е в поне една реномирана борса. И след като вече сте сигурни, че всичко с основите е наред, е време да се потопите в така наречените вторични източници. Трябва да проучите криптовалутата на платформи като Binance Research или Coin.com и така нататък, има и други. И като се разгледате основни данни, един по-широк обзор на проекта, ключови членове, каква е тяхната визия и така нататък. Също така, разпределението на токените е нещо, на което трябва да обърнете внимание. Добър знак е, когато токените са широко разпространени сред общността, а червен флаг и нещо, което може би по-добре бягайте оттам, е ако токен се притежава от много малка група хора, обикновено това са основателите. След това трябва да направите и кратка проверка на основателя, на главния изпълнителен директор и други ключови членове на екипа на този криптопроект, за да се убедите, че тяхната визия за този проект е всъщност нещо, което съвпада с вашата стратегия. Може да видите дали има клипове в YouTube с, примерно, основателя или други ключови членове на екипа, където те говорят повече за самия проект, или пък също така отминали интервюта биха били добър източник на проучване, защото просто трябва да видите каква е тяхната визия, как говорят за нея, дали всъщност правят стъпки да изпълнят тази визия, дали са по-разпокъсани, общо взето как се движат нещата. И така, продължаваме към втората грешка, която е нещо, което много често се вижда при новодошлите, но също така и при някои опитни инвеститори в крипто, и това е изборът на грешна борса. Има различни степени на грешка, така да се каже, които може да направите при избора на борса. Първото нещо, което, разбира се, трябва да направите при избора на една платформа, е да се убедите, че тя е легитимна. Все повече и повече, отново и отново чуваме за хора, които са били подлъгани и са се регистрирали на платформа измама. Така че много внимавайте при този избор, особено внимавайте с платени реклами на такива борси. И правете своето проучване. Както казахме, вижте какво казват хората в Reddit, в Twitter, който вече е X, дори в TikTok, и на други източници, които използвате по принцип за информация. Вижте кои са основателите, от колко време съществува тази борса и така нататък. Точно както правите вашето проучване, когато избирате криптовалута или криптопроект, точно така трябва да направите и когато си избирате криптоборса, особено с тези, които не са толкова известни. Следващото нещо, което трябва да се убедите, е дали тази борса, която сте избрали, съвпада с вашата инвестиционна стратегия. И по това имам предвид дали всъщност тя предлага токените, в които вие искате да инвестирате. Ако искате да инвестирате само в по-големи капитали,
повечето борси биха били окей, но ако търсите да инвестирате в по-малките, които се водят по-рискови, трябва да проверите дали избраната борса всъщност ги поддържа. Освен сигурността и разпределението на токените, също трябва да проверите дали функционалността на тази борса съвпада на вида търговец, който сте вие. Тоест, ако сте нов, може би не ви трябва някоя толкова сложна платформа, а ви трябва някоя с по-прост интерфейс, или по-просто казано, такава, която е лесна за използване от потребителя. Ако сте по-опитни, се уверете, че борсата предлага търговските инструменти, от които бихте имали нужда. Но повечето борси предлагат и по-проста, и по-усъвършенствана, или по-сложна версия, така че би трябвало да сте окей, но все пак, както казахме, направете едно проучване преди да изберете борсата. Към следващата грешка, и това е да нямате план. Твърде често виждаме хора, които се въвличат в своите емоции, когато инвестират, и както сме казвали преди, това може да е пагубно не само за техните инвестиции, но и за техните нерви и тяхното здраве. За да избегнете всичко това, просто трябва да имате стратегия. Тя ще бъде вашия пътеводител и ще ви кара да вземате решения, които са добре обмислени, а не да се поддавате на силни емоции, напрежения и да правите някакви необмислени търгови в момент на напрежение. Независимо от стратегията, която изберете, помнете, никога не инвестирайте повече, отколкото сте готови да загубите, и при никакви обстоятелства не заемайте пари, за да инвестирате. Това просто не си струва. Следващата класическа грешка е, че твърде често хората не правят резервни копия на своите фрази за възстановяване и пароли. Фразата за възстановяване, за тези, които не знаят, е поредица от думи, която е генерирана от вашия криптопортфейл. И всъщност тя служи като един ключ до вашите активи при случай на повреда или загуба на устройството, кражба и така нататък. Важно е да разберете, че вашата фраза за възстановяване е единственият начин да стигнете до вашите активи в портфейла. Разбирам, че е трудно да пазите копия на всичките си фрази за възстановяване и пароли, но тук говорим за вашите пари, така че е много важна точка. По-добре е да сте в безопасност, колкото да съжалявате. И в никакъв случай не записвайте вашата фраза за възстановяване в цифров вид във вашето устройство. Винаги трябва да е физическо резервно копие, защото ако е на вашето устройство, това е един сигурен начин да бъдат откраднати вашите криптовалути, ако има някакъв вирус, зловреден софтуер или хакерска атака. Може да имате вашето резервно копие на хартия, гравирано на стоманена карта или каквото общо взето решите, което е най-удобно за вас, и разбира се, трябва да го държите под ключ. Не е нещо, което хората трябва да имат достъп до. И това не е всичко. Трябва да помислим и за паролите на вашите борсови акаунти. Разбира се, всички знаем, че трябва да използваме двуфакторно удостоверяване. Но колко от вас са запазили всъщност резервния код за възстановяване на това? Ако загубите телефона си, вие сте извън акаунта си. И следва едно главоболие от процеса на удостоверяване, за да може отново да влезете. Така че може да избегнете цялата тази агония, като си запишете някъде тези важни данни и отново си ги приберете под ключ, така че само вие да знаете къде са и да имате достъп до тях. И накрая, последната грешка, която ще коментираме днес, е прекалено ранното оттегляне и пропускане на потенциални печалби. Тенденцията на криптопазара да се колебае рязко, или както наричаме волатилност, може да е доста обезкуражаваща. Особено за начинаещи. И хората могат да се подведат лесно и да направят тази грешка, като продадат активите си по време на спад, рискувайки големи загуби. Предсрочното излизане всъщност може да ви лиши от някои потенциални печалби. Отново нищо не е гарантирано, но са потенциал. И по-опитните инвеститори всъщност са тези, които издържат на тези бури, не се обезкуражават и променят стратегията си по пътя. Полезно е всъщност, ако имате един по-дългосрочен план, или както си говорихме, стратегия и някаква цел. Всъщност, цените могат да се колебаят в краткосрочния план, но когато се съмнявате, просто трябва за малко да отдалечите погледа, да погледнете отгоре на нещата, да погледнете в една по-широка перспектива.
Понякога просто трябва да сме търпеливи. Но, разбира се, трябва да има някакъв баланс и ако вземате печалби в съответствие с тази стратегия, за която говорихме по-рано, това е страхотно. Важното е просто да не позволявате на краткосрочните движения на криптовалутата да ви плашат, да ви обезкуражават, да ви карат да излизате преждевременно. Просто трябва да погледнете от една друга перспектива и примерно да осъзнаете колко далече е стигнала криптовалутата. Това е всичко от нас за днес. Надяваме се това видео да ви е било интересно и полезно и да сте научили повече за някои от най-големите криптогрешки, които със сигурност трябва да избягвате. Благодаря ви много, че гледахте и до следващия път в CryptoNews BG.